Славянският враг на Вашингтон, който се намира на половината планета, продължава да се възприема като враг на момента. Но, както показва току-що приетият законопроект за финансиране на войната, империята има проблеми в Близкия изток и главоболия в Източна Азия. Общото между тези горещи точки е, че американското безсилие може да ги накара да станат ядрени, възможност, която се засилва от това, че Русия, Китай и Иран се занимават със съвместни военноморски учения през последната година, защото сега очевидно имат отбранителен пакт, ако не е действително подписан, запечатан и предаден на хартия, което е доста вероятно, то в голяма степен е де-факто. Думите са на Ив Отенбърг, американска журналистка и писателка. Повече за нея може да намерите в коментарите и описанието под това видео, там е също и източника на това изказване. Много е трудно за американците в момента да навържат и трите точки и да работят паралелно по тях, да бъдат еднакво успешни. Украина, Близкия изток и Източна Азия, нали, по-конкретно тук говорим за един Тайван. В момента са и нейните щати, тъй като нямат силни съюзници, т.е. нямат съюзници, които да допринасят с икономика като тяхната или близка до тяхната, както и военни сили, които отново да се доближават, да кажем поне до топ 3. Русия, Съединени щати, Китай. Тук най-големия съюзник, тези на които може да разчита по някакъв начин, това е Европа, по-конкретно Европейски съюз и разбира се държавите в НАТО, но тук те не са по-скоро в ролята на съюзника, на подизпълнител на Съединените щати. Именно заради това Съединените щати изпитват трудности да контролират и трите процеса, защото Русия, Китай в случая и Отенбърг споменава Иран, те си имат едни други, разбира се. Иранската икономика и иранската военна сила, те не са съизмерими с тези на държавите от топ 3 във военно отношение. Но тук разликата е такава, че Иран е по-независима държава от това, което представлява Европейския съюз спрямо Съединените щати. Иран е регионален играч, т.е. тук не говорим просто за една държава, която да изпълнява поръчки на някои. Говорим за регионален фактор. Виждате какви намеси си позволява да правят по отношение на Израел, която е държава, с която нямат обща граница. Така че в това отношение Съединените щати със сигурност страдат, че нямат големи стратегически съюзници. Техните стратегически съюзници се опират на Южна Корея, Япония, Филипините, разбира се Израел, но сами разбирате, че мащаба на тези държави, разбира се икономически, Япония е държава, която е високо икономически, има потенциал, но тя се намира в много неизгодно положение, тъй като те и Южна Корея на практика са така заоградени малко или много от Русия и Китай, които и военно-икономически са по-добре от тях. И отделно тук имате една Северна Корея, която просто е един трън в всичко това. Изключително неудобно за Южна Корея. Ето това, че Северна Корея на практика съществува на границите. И отделно цялата тази непредсказуемост, която витая около Северна Корея, макар че там трябва да признаем, че и така има един доста надут балон на нейните възможности. Планиращите Пентагона и външната политика, които се подават на пожелателно мислене, че тези тримата няма да си помагат или че Вашингтон може по някакъв начин да разруши Хорусана, циментиращ това трио, просто се заблуждават. Идиотската американска външна политика е създава колос, изправен срещу шанса за агресия на Вашингтон. Защото зад Русия, Китай и Иран се очертава най-големия икономическо-политически гигант на земята, а именно БРИКС. Накратко, вашингтонските външно-политически експерти, които явно не могат да се ориентират как да излязат от хартиената турба, успяха, откакто Байдън пое кормилото, да създадат проблем, за който буквално поколения американски държавници предупреждаваха и правиха всичко възможно да предотвратят. Тук мисля, че доста хора ще се съгласят, че именно външната политика на Съединените щати създаде това нещо. Защото хората имаха само една алтернатива – да създадат нещо подобно, което да противостои на това, което налагат Съединените щати по света. Било като икономически процеси, като строене на бази, на практика навсякъде. Така че това беше един нормален отговор в крайна сметка – да се създаде нещо подобно, което да противостои на САЩ. Сами виждате, че БРИКС не случайно е по всички континенти, защото Съединените щати оказват влияние в целия свят. По един или друг начин, след студената война, хегемона бе един, и то дълго време хегемона бе един. Ако не беше Русия с нейния ядрен арсенал, до момента може би щеше да има още по-силно налагане на американски външни политики и в Европа, и в Азия, и в Южна Америка. Така че това, за което тя споменава, абсолютно на място.
тя тук казва, че Байдън е огромният виновник за това, че БРИКС е разрасна така. Според мен последователната американска политика от, може би, Втората световна насам, последователната американска политика доведе нещата до тук. Защото Байдън, в крайна сметка, това е капката, която преля чашата. БРИКС, разбира се, е създаден преди Байдън, но Байдън и неговата администрация, разбира се, демократите, те са тези, които просто преляха чашата. Ще ви прочета още един нейн цитат. Опасността започна още в началото на студената война, когато беше променено предназначението на НАТО. Вече е общоприето сред хората с мозъци, които не са изпържени от медийната пропаганда на ЦРУ, че ако този съюз не се беше разширил до прага на Русия, нямаше да се стигне до войната в Украина и Вашингтон нямаше да отчужди толкова голяма част от земното кълбо. Но балоните глави на Клинтън, последвани от глупаците в по-късните администрации, се подадоха на пожелателното мислене, че Москва някак си няма да има нищо против да бъде заобиколена от враждебни натовски държави, разполагащи с американски оръжия, включително ядрени. Точно както същите тези птичи мозъци в сегашния Бял дом изглежда си мислят, че могат да обиждат, заплашат и обграждат Китай, но той все пак ще ни спаси финансово и че някак си едно военно нападение няма да предизвика ядрен Армагедон, като по този начин ще затрие по-голямата част от човечеството. Тук в този си цитат и самата тя вече се връща по-назад, като дава конкретния пример за това откъде тръгва всичко, именно от края на Втората световна война и до началото на студената война и вече след това всичко е стигнало до където сме сега. Тя тук дава за примери за ограждането на НАТО по отношение на Русия. Когато видите картата, аз това е нещо, което някак си не мога да си обясня какво е това, което хората толкова не разбират по отношение на заплахата, която НАТО отправя към Русия. Защото мас-медиите постоянно обясняват как Русия ще превземе, не знам, половина Европа, ще се възвърне СССР и така нататък. НАТО е организацията, която заобгражда с военни бази Русия. Аз мисля, че когато се види картата, някак си не е толкова трудно да се осмислят нещата и че на практика това е един полуобръч, който се изгражда около руската държава. И тук, разбира се, аз знам, че становището, с което се излиза, е, че всъщност това е защитен съюз, да се пазим от Русия. Сега, НАТО, какво точно, по какъв начин точно се защитаваше по отношение на войната в Югославия? Защото Югославия самата, тя или част от нея, не е била в НАТО. Това бе гражданска война и НАТО бяха тези, които се намесиха. Както и да се гледа и юридически, по какъвто и да е начин, НАТО отиде и се намеси в чужди граници на държава, която не е част от НАТО. Това е агресия и това показва, че НАТО не е просто един отбранителен съюз. Югославия не представляваше опасност за натовски държави. Войната бе вътре в Югославия, това бе, пак казвам, гражданска война. Другото нещо е, сами знаем за операциите на НАТО в Близкия изток. Отново, това са операции, защото на практика това е и термина, който се използва. Военни операции, както сега Русия използва термина по отношение на Украина. НАТО провеждаше военни операции и продължава да провежда в Близкия изток. Отново, това е вид агресия. От какво се защитава НАТО в случая? Излезе едно време, че Ирак имали оръжия, ядрени, заплашват сигурността в целия свят. Американците отидоха и ги изравниха с земята. Оказва се, няма нищо. Тоест, тази концепция, че нещо някъде може да има и ние трябва да отидем да го предотвратим, сами разбирате, че ако Русия използва такава концепция, ще бъде унищожена в медиите за своята агресия. И искам да добавя нещо последно преди да завърша този анализ. Когато се строи някаква военна база, имам предвид база на Съединените щати или база на НАТО в съответната държава, било България, Румъния, Полша, според мен трябва да се излезе и да се каже по какъв предтекст това нещо се прави. Когато се строиха, те вече и са построени съответните американски бази в България, искам да попитам някой знае ли какво е становището и каква е функцията на тези американски бази. Защото според мен трябва да се излезе пред медиите, да излезе лицето на изпълнителната власт, министър-председателя, случай и да каже: България се строи военна база на Съединените щати или на НАТО, защото имаме ето тази причина. И да каже каква е причината, защото сега нямаме военни бази, 4, но какво е тяхното предназначение, от кого ни пазят? Защото това, че ни пазят от Русия, добре, нека така да е, нека да се даде конкретния пример, каква по-точно е тази руска заплаха, която лежи над България, а и на всички останали натовски държави, за да продължава да се строят такива бази. И разбира се, тук ще се излезе с довода, че ето, не виждаш ли, че Русия атакува Украина, какво повече искаш? По тази логика, Русия може да нападне всяка една страна, ако се разсъждава по този начин. Утре може да е в Мексико, примерно. Да заобгради с кораби подводници и това да е
опасност, нали, над Мексико. Т.е. дайте сега в Мексико да е напълни с американски бази. Така че трябва да има повече конкретика и повече яснота. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако ви харесва това, което правя, може да се абонирате за канала, да харесате и да разпространите видеото за допълнителна подкрепа. Може да разгледате Patreon канала, наскоро там качих едно видео за LGBT, което е абсолютно безплатно, така че може да го изгледате. Благодаря ви и до следващия път.